Темата, за която ще ти говоря сега, не е приятна. Това са пътно-транспортните происшествия или за кратко ПТП-тата. Свикнали сме да чуваме за тази тема в новините и често мислим, че няма как да се случи на нас. Но статистиката казва друго. На всеки 23 секунди някой по света губи живота си на пътя. На всеки 23 секунди. С други думи, откакто е започнало това видео, някое семейство е изживяло трагедия. А сега си представи, че тръгваш към морето. Имаш два маршрута. По магистралата или през стария път. Минаваш през населени места. Магистралата изглежда по-безопасна, с разделени платна и по-голяма видимост, но там скоростите са високи, а при дъжд или умора дори секунда невнимание може да се превърне в катастрофа. Стария път сякаш е по-бавен, скоростта е по-ниска, но там пък има повече завои, кръстовища, пешеходци. Затова планирането е много важно. Ако се притесняваш, че ще се умориш от дългия път, по-добре избери пътя с повече места за отбивки, за да почиваш по-често и да си винаги във форма за шофиране. Ако пък ще вали дъжд, избери пътя с по-добра настилка и осветление. Това решение в началото може да се окаже решаващо накрая. Следващата стъпка за избягване на ПТП-та или поне смекчаването на последиците са системите за безопасност в автомобилите. ABS или ABS, ESP, адаптивен круиз контрол – това са все технологии, които помагат в трудни ситуации. Най-силната система обаче е и най-простичката. Това е добрия стар колан. Предпазният колан. Представи си, че караш с 60 км в час в града и внезапно някой изкача пред теб. Натискаш спирачката, колата спира, но законите на физиката не спират и тялото ти продължава да се движи напред. Без колан, ударът в таблото ще е като падане от третия етаж. С колана силата се разпределя и шансът да оцелееш е много по-голям, драстично по-голям. За дете на задната седалка, без столче, ситуацията е още по-страшна. При челен удар може да излети напред. Затова коланът не е там, за да ти създава дискомфорт, а за да ти помогне да оцелееш. Но да речем, че въпреки всички предпазни мерки, ПТП все пак се е случило. Караш вечер на мокра настилка и пред теб две коли се удрят. Какво правиш като свидетел на катастрофата? Най-напред спираш на безопасно място и включваш аварийките. Изваждаш светлоотразителния триъгълник и го поставяш на разстояние поне 30 метра, ако си в града, или на поне 100 метра, ако си извън града. Поставяш го, защото точно този триъгълник ще предпази следващата кола да не влети в катастрофата. Затова е важно и винаги да ги имаш в колата тези неща. Обличаш си светлоотразителната жилетка и ако не представлява опасност за теб самия, можеш да осигуриш безопасността на движението и да окажеш помощ на пострадалите, ако има такива. После звъниш на 112. Приготви се, че операторът ще иска точен адрес, ориентири, колко хора са ранени, какво е състоянието им. Колкото по-ясно отговаряш, толкова по-бързо ще дойде помощ. Трето, оценяваш ситуацията. Да кажем, че в едната кола шофьорът е в съзнание, но не може да мръдне. Тогава не го местиш, защото може да има гръбначна травма. В другата кола пътник има дълбока рана на ръката. Какво правиш? Притискаш раната с каквото имаш, тениска или кърпа. Това може да спаси живота му до идването на линейката. Друг пример. При същата катастрофа откриваш човек в безсъзнание, който диша шумно и трудно. Ако го оставиш по гръб, може да се задуши. Затова го поставяш в стабилно странично положение, така че дихателните пътища да останат свободни. Това са все ситуации, за които се говори в курсовете на БЧК, това е Българския червен кръст, преди вземане на книжка и е много важно да ги запомниш. Именно паметта ти може да спаси живот. Но какво правиш, ако не си свидетел, а си участник в катастрофата? При по-леки пътно-транспортни происшествия, когато има само материални щети, с други думи никой, освен колата, не е пострадал, правилните действия са следните. Разбира се, важно е всички участници да запазят спокойствие. След това да обсъдите случилото се и ако постигнете съгласие, то тогава преместете колите, да не пречат на движението и попълнете двустранен констативен протокол за ПТП. При по-тежка катастрофа, отново най-важното е да запазиш хладнокръвие. Ако си в съзнание и можеш да се движиш, провери състоянието си и на хората в колата, изключи двигателя и включи аварийките. Ако колата е на опасно място, например на завой или в тъмнина, премести я, но само ако е безопасно. Законът забранява да се мести превозно средство, когато не пречи на движението, освен ако не превозваш пострадал. Не напускай мястото, освен ако има риск от пожар или дим. И трябва да е повече от ясно, че както преди и по време на шофиране,
не употребяваш алкохол или наркотици преди пристигането на контролните органи на мястото на происшествието, дори и някой да ти каже, че така ще се успокоиш. Поставяш триъгълника, обличаш си светлоотразителната жилетка и след това звъниш на 112, описваш ситуацията детайлно и изчакваш помощ. Важно е да запомниш няколко момента. Първо, слагаш светлоотразителната жилетка и поставяш светлоотразителния триъгълник на нужното разстояние. Хората трябва да стоят на безопасно място, а не около катастрофиралите коли или пък да снимат, защото това може да доведе до нови инциденти. Едва тогава подаваш сигнал на 112. Изобщо, да караш кола е страхотна работа. Това е свобода, но с това идва и огромна отговорност. За теб, за хората в колата, за всички на пътя. Един колан, 1 минута повече за почивка, едно обаждане на телефон 112. Понякога именно тези привидно дребни избори показват колко ценим живота и могат да променят нечия съдба, може би твоята.